Здравейте, бих желал да ви представя модула за резервации на Creative Idea. Той е създаден специално за по-малки хотели и къщи за гости, като предлага доста любопитни функционалности, които сме забелязали, че по-скоро помагат на собствениците на хотели, отколкото стандартните системи за резервация, които съществуват. Като цяло, идеята на хотелския модул може да се види на hoteldemo.creativeidea.eu/контакт е да може клиента да си запише имената, електронната поща, телефонния номер, датата на настаняване, датата на напускане, брой възрастни, брой деца, брой домашни любимци, като тези три елемента вие като администратор избирате дали и трите да се виждат, т.е. дали и трите да са изискуеми от клиента или примерно ако ви интересуват само броя възрастни, само тях или само домашните любимци, съответно вие може да си го преправите както пожелаете. Ще ви покажа как става това. И съответно, когато се изпрати този формуляр, практически вие получавате запитване за резервация, а не директна резервация. Както забелязвате, тук никъде не се виждат какви са точно помещенията, какви са вашите свободни дати или нещо подобно, което автоматично означава, че клиента не може да резервира нещо, което вие не сте го одобрили. И съответно по този начин вие имате 100% възможност да менажирате, действително да менажирате вашите резервации. Накратко, когато се инсталира модула, трябва да въведете фирмените си данни. Тук може да изберете някакво лого, което да качите. Съответно записвате името на фирмата или съответно на хотела с някакви контакти, адрес и ако желаете може да се въведе и Булстат. Съответно системата запазва тази информация. Тази информация не е видима никъде към клиента, освен ако вие не изпратите съобщение на клиента с резервационна форма, която вие генерирате също така, т.е. вие имате наистина 100% възможност да правите каквито и да било промени. Ако фирмата е по ДДС и желаете да го опишете, можете да запишете ДДС номера и съответно процента ДДС, което е. Нарочно е направено така, тъй като в последно време много се спекулира с ДДС-то и можете съответно да го променяте, ако е необходимо, но към момента модула не се занимава с някакъв вид калкулиране на данъци или нещо подобно. След като сте въвели тази информация, на същата началната страница още имате менажиране на сезони. Какво ще рече менажиране на сезони? Тук въвеждате как се казват самите сезони за вас и от кога до кога съответно са сезоните. Като за да въведете нов сезон, просто тук в полето вписвате да речем едно, натискате някъде и то се ви изписва името на сезона и съответно да изберете начална и крайна дата. Ако желаете да го промените това нещо, просто натискате примерно 3, въвеждате още нови 3 сезона или съответно можете да променяте даден сезон, който вече сте въвели. Като просто натискате на бутончето промени и съответно може да промените името, датите и така нататък, както и можете да ги изтриете, разбира се. След това трябва да въведете типа помещения. Какво представлява типа помещения? Ако имате къща за гости и издавате цялата къща, можете просто да въведете цялата къща, капацитет примерно 15. Свързаните помещения са специфичен тип помещения, които имате възможност, примерно ако решите да речем искате 2 двуспални апартамента да не могат да бъдат резервирани по едно и също време,
просто ги запазвате като свързани помещения и съответно вие нямате как да резервирате едно и също нещо два пъти. Ние примерно сме го направили, евентуално ако имате примерно къща за гости и къщата за гости е, да речем се казва помещението цялата къща, но желаете да има и цялата къща промо. По този начин, примерно който е запазил промото, няма как да запази цялата къща за същите дати. Логиката е такава. Като съответно може да запазвате капацитет, като това е стандартния капацитет. Тоест върху този капацитет гости, вие може да добавяте в последствие и допълнителни, примерно допълнително легло и така нататък, които не се считат към този капацитет от системата. Друго нещо също така интересно на тази система за резервации е, че на практика във формуляра някой може да напише и 50 възрастни, което на вас ви дава възможност да разхвърляте според вашия капацитет, примерно ако имате 10 помещения с по 5 човека, просто да ги разхвърляте тези 50 възрастни в тези 10 помещения и по този начин вие не се ограничавате в броя хора, който можете да поемете като резервация. Съответно е хубаво, ако имате някакви ограничения, да ги опишете където е формуляра, за да не стават грешки, нали, съответно клиентите да не знаят, че да речем капацитета ви е по-малък от този, който те желаят и така нататък. След като сте въвели типа помещение, отивате на мениджъра на цени. Тук това е и последното нещо, което свети в червено преди вече всичко да е готово. Тук вече избирате помещение от вече въведените, примерно цялата къща. Избирате сезон, който също преди това сте въвели, примерно силен летен. И тук е много важно да се сметне цена на човек или цена на помещение. Ако имате капацитет 5 човека и имате цена на човек, системата ще смята само тези 5 човека. Ако искате допълнителният човек да струва някаква сума, той вече се добавя от... Тук има едни допълнителни такси, които и сега ще ги видим. Значи след като изберете помещение и сезон, избирате примерно цена на помещение 200 лева. Не въвеждате никакви левчета, евро или нещо подобно и задавате цена. След като сте задали цената, виждате цената е зададена успешно, отдолу имате текущи цени на помещенията. Важното тук е, че ако тук направите някаква промяна, дори да натиснете обнови, нищо няма да се случи. Трябва реално да изберете преди това къщата, която искате, т.е. реда, който искате да промените и след това вече може да правите някакви обновления и така нататък. Както виждате, тук долу има вече допълнителни такси и намаления също така, както и минимален брой нощувки. Ако желаете да направите някакви ограничения, примерно за силния летен сезон да имате минимум 4 нощувки, просто маркирате редчето, обновявате и те стават 4 нощувки. Какво означава това? Това означава, че когато потвърждавате резервация, ако тази резервация е за по-малко от 4 нощувки, системата ще ви даде грешка и съответно няма да можете да запазите тази резервация. Така че това е изключително удобно нещо, особено когато имате няколко човека, които се занимават с вашите резервации и желаете тези хора да не могат да правят неща, които вие не сте одобрили, така да се каже. Имате допълнителни такси. Тук вече може да добавите, примерно, почистване, пакет за добре дошли, паркинг, Wi-Fi. Виждал съм къщи за гости или апартаменти, които допълнително климатика се заплаща или нещо подобно. И съответно тук може да избирате дали да се начислява на ден или изцяло за настаняването, без значение за колко дни е това настаняване. Съответно избирате за кое помещение е валидно, като може да изберете и няколко и съответно ако не искате за всички сезони, избирате само за конкретен сезон да бъде тази допълнителна цена. След като я запазите, тя ще излезе в менеджера на цени, съответно тук като допълнителна такса. Ако искате да смените минималния брой нощувки, може да го направите от тук.
има рестрикции, които виждате, съответно може да се изтрият или да се добавят. Ако ви е по-удобно, може да го менажирате и от началната страница на цените. Намаленията са друго нещо, което направихме. Тук имате 3 стандартни намаления. Какво ще рече ранни записвания, вземете Хикс, запазете Хикс и вземете Y и съответно процент отстъпка за Хикс или повече дни. Това са, доколкото забелязахме, трите най-стандартни намаления, които се използват от хотелите и къщите за гости. Ранните записвания, процентната отстъпка важи за всички, които са направили резервация до определена дата. Т.е. ако зададете до 30 юни, всички, които са направили резервация за съответното помещение и съответно за съответния сезон, може да го ограничите, до 30 юни те ще получат тази процентна отстъпка. Но тук е важно да имате предвид, че тази процентна отстъпка вие може и да не я заложите в цената, т.е. имате наистина 100% възможност да менажирате цени и така нататък. Запазете Хикс и вземете Y е друга отстъпка, която сме забелязали, че се използва. Тя е на принципа, примерно, заплатете 8 нощувки и съответно получавате 2 бонус. Като тук нарочно сме написали и общо дните, за да може 8 плюс 2 е равно на 10. Да не става някаква грешка от порядъка на ама ние я заложихме така, обаче тя пък така излиза на клиентите. Т.е. тук вече може да видите на 100%, че това, което вие сте задали, е точно това, което искате да зададете. Така да го кажем. Процентната отстъпка за Хикс или повече дни, тя е на практика при минимален брой дни, да речем 14 дни, може да зададете процентна отстъпка, която може да я добавяте към дадена резервация и съответно тази процентна отстъпка ще важи за всички дни, когато резервацията е направена за повече от примерно 2 седмици. Отново може да прилагате отстъпките за конкретни помещения, които сте въвели преди това, т.е. ако искате някакво друго помещение, не го виждате тук, трябва да го добавите и съответно може да важи за всички сезони или за конкретен сезон. Добавяте намаление и то съответно ще излезе тук в информацията за самото помещение. След като сте направили и това, както виждате, когато зададахме една цена, вече всичко свети в зелено. Резервационната форма, тя по презюмция си е в зелено, понеже тя е готова и вие просто може да я променяте. Нека да отидем на резервационната форма. Така, тук виждате няколко полета. Задължителните полета са имена, електронна поща, телефон, настаняване и заминаване. Тоест, имена, електронна поща, телефон, дата на настаняване, дата на напускане. След това може да избирате полета по желание. Възрастни, деца, домашни любимци. Ако, примерно, ние така или иначе нямаме домашни любимци в нашата къща за гости и искаме, примерно, шрифта да ни е по-малък или цвета да ни е някакъв по-различен, просто ги променяме от тук нещата. Цвета на текста също може да се промени. Запазваме настройките. Така, може да видите за какво става въпрос. В случая трябва да се изчисти кеша на този сайт, за да се види на практика резервационната форма, така както я избрахме. Както забелязвате, ако изберете брой възрастни и брой деца само, т.е. премахнем домашните любимци, формуляра се стеснява малко, но на практика това е, което вие може да менажирате от тук. Съответно, от настройките променяте. Хубаво е, ако имате някакъв кеш на сайта да се изчиства и съответно, когато рефрешнете страничката, излиза това, което виждате и като настройки. Важното, което тук може да направите е, че формуляра е два вида. Единия се използва този кратък код, а при другия се използва този кратък код, така че вие може да съобразите самия формуляр според пространството, което имате на вашия сайт.
След като вече имате някаква резервация, ето сега ще направим една бърза резервация, която е за, да речем, от 18 до 24 юни за един човек. Заявката за резервация е направена успешно. Ще се свършим с вас скоро. Тук на този имейл ще получавате резервациите, но тъй като той в момента не работи този имейл, съответно няма как да проверим резервацията, но след като отидете на резервации, виждате имената, телефона, датата на пристигане, датата на напускане, няма цена и съответно, че статуса на резервацията е очакваща потвърждение. Какво ще рече това? Първо, изключително важен е номера на резервацията. Първо, можете да въвеждате, да правите резервация и от тук, съответно, ако желаете, през създаване на нова резервация. Полетата са абсолютно същите, които сте ги избрали в резервационната форма, т.е. ако промените полетата от резервационната форма, можете да ще видите разлика и тук, като тук вече, когато сте администратор, може да изберете и конкретното помещение, за което да е резервацията. Но тъй като тази резервация е влязла през сайта, тя няма помещение и съответно няма и цени. Когато отидем на промени резервацията, на вас ви иска ID на резервацията, т.е. вие трябва да въведете ето този номер, който в случая е 1. Извличаме данните и то ни дава информацията, която клиента е подал към нас. Какво трябва да правим тук? Първо имате PIN, което на практика е ЕГН-то на клиента, може да се въведе, за да може да ви извади информация после, когато изкарвате резервацията. Така. Тук вече може да избирате самото помещение, при което трябва да изберем дати, които са през силния летен сезон, цялата къща и съответно системата ни изчисли, че базовата цена на резервацията е 2600 лева, като тук виждате брой нощувки, кога идва човека, кога си тръгва, какви гости са и съответно, ако имате някакви допълнителни отстъпки или допълнителни такси, можете от тук да ги изберете за съответната резервация. Можете да свалите това нещо като HTML, така, и това, което всъщност може да направите, когато променяте резервацията, е да смените статуса от очакваща потвърждение на потвърдена. Когато се избере потвърдена, вече статуса е в зелено и това означава, че аз не мога да избера друга резервация за цялата къща в тези дати. По този начин аз съм запазил датите и съответно, ако имате няколко резервации, които са няколко запитвания за резервации, които са в така преплитащи се дати, всъщност вие можете да лавирате, да уведомите гостите, да им промените датите и съответно след като им промените датите, те ще можете да ги потвърдите и по този начин всъщност вие да си нагласите вашия собствен график на помещенията, на хотела и така нататък. Като помещение трирате примерно по цялата къща и да ви покаже само резервациите за цялата къща. Можете да филтрирате по дати. Можете също така и да изберете пристигане и напускане, за да ви сортира датите по пристигане и напускане. Когато натиснете на бутона връзка с гостите, в действителност в момента нямаме модул за SMTP, което ни дава проблем, но реално трябва модула използва SMTP, за да изпраща имейли. И когато изберем извлечи данните, имаме името на госта, имаме електронната поща, съответно можем да изберем
някаква тема на съобщението. Може да запишем някакво съобщение, например, вашата резервация е потвърдена. Може да добавим прикачен файл, който е на практика резервацията, която преди малко свалихме, и да го изпратим, при което клиента ще получи информацията, която ние тук му пращаме, потвърждение или въпрос за дали нещо може да бъде променено и така нататък. Искрено се надяваме, че този модул всъщност може да бъде по-полезен от стандартните, които се предлагат, поради проста причина, че вие имате 100% информация и 100% възможност да променяте както резервации, така данни на гости, да сменяте дати, да добавяте допълнителни услуги или съответно да ги някакви отстъпки. И по този начин се надяваме вашия бизнес всъщност да е много по-улеснен и да имате възможност да направите повече резервации с много по-малко труд.